Какво става, хора? Аз съм Миро и добре дошли в новото ми видео. Така, както сте видяли от заглавието, ще играя Rival с напълно рандом оръжия. И преди да преминем към видеото, не забравяйте да харесате това видео и да се абонирате за канала с камбанката. Нека да не губим повече време и да преминаваме към видеото. И ето, хора, намерих си опонент и така, както знаете, нямам право да ползвам оръжия, които аз искам, и ще играя с напълно рандом оръжия. Рандом, Burst Rifle, пистолет, ръце и Jump Pad. Добре, лоадаутът ми не е чак толкова зле. Така. Добре, че опонентът ми не е толкова силен и имам шанс, може би, срещу него. Може би той играе със същият лоадаут като моя. Така, като гледам. Добре. Аз намерих къде да го сложа този Jump Pad. Така, не, скочи. Така. Не. Майко! Аз къде стрелям? Не. Добре, този път се надявам да оцеля. Мале, то с направо уби. Не. Голям точка. Трябва да се стегна локин. Минус 30. Така. Той играе май с дефалт оръжие. Мале, лодаута ме е много зле. Не съм свикнал да играя с този лодаут, аз съм свикнал да играя с найф лодаута. Бол, дагери, вархорн. Не. Нямам, трябва да релоудна бързо. Мисля, че го водя. Имам повече HP от него. Не, последен изстрел имам. Мале, уби направо. Мале, бях близо. Не мога да играя с него човек. То поне има вархорн. Аз ако имах вархорн, ще да е малко по-добре. Мале, то са направо го нашарих. Айде! Това няма да го ползвам, този Jump Pad, не мога да игра с него. Ама неговия Assault Rifle е по-добър, този Burst Rifle е много слаб. Защо го имам даже? С този Burst Rifle съм много слаб. За първи път го играя. Майко, аз не мога да го хитна. Защо не релоудна? На едно е. Yes! Майко, имаме шанс. Имаме шанс, хора. Имаме шанс. Не, защо не релоудна? Хора, мисля, че това е края. Как? Мале! Аз си мисля, че имам патрони! Гайс, първата е загубена, ще се постарая следващата да не я загубя. И
Нека да преминем към следващият ни опонент. И ето хора, намерихме си опонент и нека да видим. Опонентът ни е 77 левел, играе от компютър, дано лодаутът ми да е по-добър, че с този лодаут направо бях траш. Бях доста слаб. RPG, дагери, добре. Коса и... Ей там. Prediction. Оп, минус 100. Добре, че поне преди съм играл с RPG. И горе-долу имам опит. Не! Ай, GG. Не! Аре! Сигурно човека само мрази като игра с RPG. Айде, Prediction. Ей там Prediction. Там. Хвърлям граната и там. Добре, че... Минус 50, така. Поне RPG-то преди съм го играл и горе-долу мога да играя с RPG. Е там някъде, мале. Толкова съм... Трябва с RPG човек направо. Преди как съм го играл... Оп! Опонентът ми май е много голям траш. Той е жив ли е този? Реши да мърда. Минус 50. Минус 50. 100. Този опонент май ще го оставя на 0 да човек. Така. Бам. No комент. Това не сте го видяли 50. Нагоре. Добре, не. Направо ги убих. Давай го. Ама това RPG е направо нямам думи. Не. Дед съм. Локин чат. Моля за 100. Не, 50 на 50. Добре. Значи го оставих на 0. Double Game Chat. И ето хора, намерихме си опонент. Нека да видим кой ще е. 48 левел от телефон плеер. Нека хора, продължаваме. Снайпер, аз съм траш с снайпер, дагери, сприк и джампад. Траш. Хора, аз съм голям траш с снайпер. Защото поне не мога нещо с тях. 50. Дагер, бързо. Yes! Имам ми сприк, това оръжие дори не знам как го имам, за първи път го виждам. И мисля, че е слабо, не съм го пробвал до сега. 50. Локин. То си мануш. Какво ли прави това оръжие? Мале... Локин. Не! Накосам. Хора, това оръжие кросбол просто не трябва да съществува. Много е дразнещо. Поне катана да имаш да му... Ууу! Това оръжие, какво прави това сприк?
Аз помня май, че го взех от Battle Pass, ама даже не помня кога го взех. Не съм го играл май нито един път. Много е слабо май. Майко, то скъп е слаб човек. Не. Walking chat. Мале. No comment. Какво? Добре. Май имам шанс хора да го победя. Виждате колко съм трагичен със снайпер, ама... Това е... Ама той беше ясно, че все някой играч ще ми даде снайпер. Направих два хедшота и двата бяха на късмет. Ама той... много е слаб този човек. Това е заради аутошота. Нямам думи просто. Аре бе, локин. Къде го хвърля? Един тут взех, добре. Нямам думи хора. Виж го. Май ще загубя. Не, моля. Не! Загубих от този голям бот. Пици не там. И ето ни го опонента 23 левел от телефон. Моля да са хубави оръжия, рандом, бързо. Аз съм трайфал, добре. Узи. Нож! Мале, молец да е Warhorn. Мале, убих ги. Айде, век, чакам цял епизод, чакам да ми даде. Не. Убия може би. Така. Локин. Можех и на 0 да го оставя, ако играя там с нож, обаче искам да има малко по-различен геймплей. Забравих, че нямам нито едно с дабл джамп. Не! Абе, човек! Добре. Ще успея този слаб. Значи аз съм си минал мисията за елиминациите. И аз пък забравих, че нямам дабл джамп на нищо. Не! Много е гадно, като нямаш дабл джамп. Право нямам да... Защото аз съм свикнал да имам дабл джамп и... Мале! Направо нямам да... Много съм добър човек, много съм добър с нож. Така, Warhorn. Аз съм свикнал от тука, дабл джамп, и тук се качвам горе и оттам и ето. No comment. Оле, това игра само най-добре.
И с това, хора, мисля да приключа епизода. Надявам се, че ви е харесало и ако ви е харесало, цъкнете лайк бутона и